Batman, boss up your chest. Че готино това парче! Кой не обича шоколада? Знаете, че аз май не познавам човек, който не обича шоколада. И аз не познавам. Дори аз обичам. Сега отиваме в Париж на салон на шоколада. Нещо превъзходно. Ще се видим с Петко Мирчев и Силвия Тодорова. Те са били наши гости. Показвали са ни толкова вкусни шоколадови неща. Нямам търпение да ги видя, за да ни разкажат за това направо събитие в Париж. И имаме ли? Ето ги! Силвия, Петко, здравейте! Здравей, Гала. Привет, Гало, и на теб, и на всички около теб, честит празник! Честит здравейте, празник, мерси! Последен ден на салон на шоколада, нали така? Я разказвайте за това събитие. За огромно съжаление, последен ден, но за огромна радост на всички искам да ви кажа, че ние попаднахме в рая за тези 5 дни. След 2 години COVID и липса на всякакви шоколадерски изложения по света, целият свят избухна тук в Париж тези 5 дни. Нагледахме се на уникални техники, нови технологии в света на шоколадерството, ма не само и на сладкарството, искам да ви кажа. И беше нещо гениално и велико. Шоколадер на света 2022 година стана уникален творец. Кой? Чакай сега. Това е състезанието. Състезанието, което тече през цялото време и това е нещото, което гледате или на това изложение, на което знам, че участват много държави, за съжаление България не, за съжаление голямо мое, какво случва? Цялото е посветено на това състезание или има различни атракции, различни неща? Илия? Ами айде аз. Това, което се случваше в продължение на 5 дни, беше изключително вълнуващо. Значи на първо място се провеждат две състезания. Едното е за най-добър шоколатиер в света, а второто е за най-добър сладкар в света. Те са на два различни етажа, от двете страни са жури, което е от изявени сладкари и шоколатиери от цял свят. Като начало в сладкарското жури беше Пиер Марколини, един уникален творец и шоколатиер и сладкар. А тук долу, където бяхме ние през 5 дни, така да се каже, и следяхме много от изкъсо и отблизо шоколатиер номер едно на света, беше Амаури, тук беше и Ян Ковре, и още една голяма, огромна плеяда от такива готини сладкари и шоколатиери, и беше страхотно, да. Искам да кажа, че акцента беше World Chocolate Master. Но всъщност права си на два етажа, на 20 000 квадратни метра площ, имаше изложители, основно, между другото, безкрайно много африкански фирми, производители на какаови зърна, различни сортове. Вземаха огромна площ, така че африканските ритми, както си говорихме с представителя на белгийската фирма, най-голяма, от която ние всички машини си купуваме, както той каза, о, хора, имам чувство, че тук съм на фестивал, защото звучат всякакви музики, ритми, барабани, тъпани и дори не могат да се чуят клиентите. Имаше обособена част за B2B, така наречения бизнес до бизнес част, където се вижда с определена покана. Хора като нас, професионалисти, които имат желание да срещнат свои колеги, които произвеждат машини, буи, инструменти, артикули, свързани с цялото производство на шоколад и сладкарство, бяхме обособени в една част. Цялата друга част на двата етажа на тази площ имаше изложители, но да, България нямаше, но това, което ти направи впечатление, че основно бяха французи, имаше много малко белгийци, само две швейцарски фирми, една японска фирма, ние за първи път виждаме японци на изложение и те много сериозно напредват в света на шоколада. От нито една друга държава всъщност нямаше изложители. Това си беше основно сякаш за най-големите французи, белгийци, швейцарци се наместваха. А иначе, да, освен тези два конкурса, имаше 5 сцени общо на двата етажа. И на Боже, всеки час, какво се случва на тези сцени? Семинар, конференция. Обсъждаха се проблемите в света на какаото и на шоколада. По-ми е интересна другата част. Кажи ми, разкажете ми малко за шоуто, атракцията, това състезание. Има ли някаква тема? Какво се прави? Как представят те буквално произведения на изкуството, които съм виждала, че се правят от шоколад? Про
протича в рамките на 3 дни, беше самото състезание. След регионални състезания се избират 18 топ шоколатиера от цял свят. Тези 18 топ шоколатиера стартираха първия ден, в който имаха сутрешна задача и следобедна задача. Първия ден трябваше в рамките на 6 дни, всеки 6 един, на 6 часа, да, благодаря ти, всеки един творец да създаде. Първо, някакво сладкарско произведение на изкуството, свързано с шоколада. Миниатюрен десерт. Като няма тема, всеки се избира и тук имаше хиперинтересни нови технологии под формата на игри, за да усетиш какъв е вкуса, докато стигнеш до него. Интерактивни презентации, да, както казва любимия. И другата част беше в рамките на тези 6 часа да сглобят шоколадовата фигура, чието части те носят от къщи. И това са фигури от типа на 2 метра височина, от няколко компонента, са включени адски много технологии, много снимки имаме и видеа. На втория ден остават всъщност от тези 18 човека 10, които творят само те на третия ден. На втория ден предизвикателството на всички 18 беше правене на бомбони и отново миниатюрен десерт. За третия ден останаха 10 от 18 и също вчера, третия последен ден, тези хора правиха отново скулптура, която трябваше да бъде до определени килограми, сложена върху една и съща основа, и трябваше всеки сам да си я пренесе до изложението отвън пред залата, където на поставка се слага, без да падне. Защото това са милион малки елементчета шоколадови и беше много, всички тръпнахме и все едно живота изпрясало. Вие се виждат по камерите от хората, подкрепящи екипа си. И вчера, третия ден, това беше правене на фигури от много малък десерт. Сега... И от тези 10 вече гласуването. Да, остава да ми кажете кой е победителя и с какво надскочи другите, какво показа? Победителя е испанец, казва се Люк, но за съжаление му забрах фамилията. Но това, с което той се представи, беше една уникална фигура от шоколад на слон. Изключително детайлна, с всичките тези бръчки, които са по хобота на слона. Представи вчера страхотна по-малка скулптура, която също имаше своята концепция на от неговата страна. Истината е прекъсна, само за да не забрави, много важен, да не пропуснеш и да не мине времето. Мисля, че измежду всичките му технологии, всъщност, за които той показа страхотен капацитет и талант, то единствен беше от всички 18, който изработи всеки един десерт без грам захар. Това е от новите тенденции да се работи с веган шоколад, с шоколад без захар. Той беше единствения, който действително всяко едно миниатюрно предложение, малко по-голямо десерт, от формата на коктейл, имаше част в едната презентация, всичко беше без захар на Люк. И мисля, че това много грабна като новаторство цялото. Да, иновативно. А като вкус, Петко, ще ни грабне ли? Защото без захар никак... Ами да, определено ще ни грабне, защото в последно време това се превърна в тренд. Нали? Всичко, което е без захар, без лактоза, без... неща, които причиняват един вид алергии и които имат своите заместители. Всичко това вече се превръща в тренд. Веган шоколадите, шоколадите, които са с малтитол, шоколадите, които заместват в млечния шоколад, се заместват протеините, млечните и така нататък. Всичко това се превръща в един световен тренд. И да, може би това, както каза любимата, накара журито да погледне с, така да го кажа, с едно друго око на испанец. Тогава аз ти давам пример със себе си. Откакто той е шоколатиер, ме учи да ям черен шоколад, т.е. с максимален процент какао. Тя не подава. Аз съм фен на млечния и на там, където има закачица, където има карамел. Това, което дегустирахме тук 5 дни, защото и това ни направи много силно впечатление, масово производителите Бин-то-бар, производител означава за зрителите, които не знаят, бин идват на английски зърно. Това си е шоколадовия бар. Тако зърното да направи шоколад. Това, което между другото и Петко напоследък започна сам да експериментира и да прави в страна при нас. От такаови зърна, от такаов нив, това са натрошените зърна да направи шоколад.
Това, което тези 5 дни дегустирахме масово на свята, да я казва, тук няма никакъв шоколад. Това е 95%, 75%. И аз първо казвах, не, не искам. Опитвайте обаче, оставяйте го да се разтопи в устата, ми харесваше. Всъщност тайната е в сорта какаови зърна и дали при печеното, което е 50% гаранция за качествен шоколад, на какаовите зърна, ти ги прегаряш или не, прегориш ли какаовото зърно при печене, независимо къде се случва това, да. Шоколада горчи. Добре, ще ми разказвате, явно вие сте енциклопедии и все повече страници дописвате в това, което знаете, свързано с шоколада. Ще ни разказвате, чакам ви да се приберете в България. Виждам колко сте превъзбудени и емоционални. Радвайте се на този последен ден там и много ви благодаря за всичко, което ни разказахте. Безкрайно благодарим и моля те от твоя ефир да благодаря на всички. Днес нашия шоколадов дом чества 5 години и ние не сме в София. Честит благодаря празник! На всички наши... Честит празник да, на всички хора, с които работите и на вас. Да, благодарим. Включване. Сладко включване. Аз си спомням, като бях в Женева, в горната част от езерото, което имаше и много специален магазин. И редовно си взимах от него различен вид шоколад. И което е най-странното, това ми е най-странно, най-вкусните шоколади не бяха женевските, смисъл, не бяха швейцарските, както знаем, да. А бяха белгийските, което е много странно. То трябва да си скулптор, за да се занимаваш да си шоколатиер. Аз искам другата година, защото този испанец е спечелил само защото е използвал веган шоколад. Искам другата година на това изложение Вежди Рашидов да направи гала от шоколад с българска бита сметана и масло. И да спечели. Ще го уреди. Аз пък виждам, че слоновете са на мода. Браво. О, да. Така, веднага след реклама Дени Шуковчев да ни разкаже за забележителни учители от миналото, личности, пред които в днешния ден със сигурност трябва да отдадем почет да се поклоним.